Така, Бативко, спря тук. Е, сега, понеже нямам бански, погащи или... Не, имам едни 3/4 такива дънки. Направо е, сега ги нахузвам. И няма да е бос, защото е много прашно. А, примерно с цървулките ще си ги нахуза там до водата. И... Отивам да се къпа там една кака плува, ама Жо я гледа тук от седнал на шезлонга. И така, сигурно като спасител играе, аз влизам в морето, аре бандата.